Така, здравейте колеги, откривам общественото обсъждане за касовото изпълнение на бюджета и сметките за средствата от Европейския съюз за 2024 година и давам думата на госпожа Радка Димитрова да ни запознае с отчета. Сборният отчет на Община Нова Загора за 2024 година е разработен в съответствие с изискванията на нормативната уредба. Приет е с решение номер 72 от 15 февруари 2024 година от Общински съвет Нова Загора. Първоначалният бюджет на Община Нова Загора е в размер на 53 милиона 228 хиляди 945 лева. След извършените актуализации и промени, настъпили през годината, бюджетът към 31.12 е в размер на 63 милиона 221 хиляди 769 лева. Изпълнението на приходната част е както следва. Имуществените данъци са изпълнени на 103%, неданъчните приходи на 100%, или общо собствените приходи са изпълнени на 101,82%. През годината общината е получила трансфери от Министерството на труда и социалната политика за програми за осигуряване на заетост за 3 милиона 013 676 лева. По други програми за осигуряване на заетост 256 188 лева. От Министерството на образованието 28 170 лева. От Министерството на културата 39 000. От МРРБ 114 718 и от Централна избирателна комисия 386 лева. През годината общината е погасала редовно задълженията си по инвестиционния банков кредит, като погасителната вноска, която е внесена за текущата година, е за 687 015 лева. Предоставила е временни безлихвени заеми между бюджетни сметки и фондови за 444 923 лева. Разходната част на общината. Разходите към 31.12 са в размер на 55 милиона 258 хиляди 825 лева и са балансирани с приходите. Във функция общи държавни служби разходите са разходи за общински служби и дейности по изборите 512 хиляди. Общинска администрация 5 милиона 900 682 лева. Това са издръжките на общинска администрация, както и кметствата по населените места. Разходите в Общински съвет са 450 829 лева. Във функция обрана и сигурност са изразходвани средства в размер на 405 092 лева. Тук се отчитат разходите за местната комисия за борба с противообществените прояви на пълнолетни и малолетни, издръжката на районните полицейски инспектори, разходите за денонощната охрана на оперативните дежурства, разходите за преодоляване и овладяване на последствията от бедствия и авария, ликвидиране на последиците от бедствия и аварии. Съгласно Закона за защита при бедствия и авария, във връзка с правилника за организация и дейността на Междуведомствената комисия, през 2024 година са получени 1 милион 729 хиляди 396 лева. Функция образование. Тази функция е с смесено финансиране, както с средства от държавен характер, така и с общински приходи. За 2024 година разходите в тази функция са 26 милиона 848 лева 48 110 лева.
Тази функция е с най-висок относителен дял в разходите в общия бюджет на общината, като разходите по дейности са: детски градини 6 милиона 620 хиляди, подготвителни групи в училищата 518 хиляди, ЦСОП 838 хиляди, неспециализирани училища 15 милиона 261 хиляда, професионални гимназии 2 милиона 525 хиляди, ресурсно подпомагане 597 хиляди, други дейности по образованието 485 хиляди. Функция образование. През 1924 година община Нова Загора е предоставила на общинската болница 150 хиляди лева. Разходите в детски ясли и детски млечни кухни са за 772 хиляди. Здравните кабинети към детските градини и училища, разходите там са за 436 хиляди. Други дейности по здравеопазването са за 20 644 лева. Функция социално осигуряване и грижи. Тази функция е също с източника на два финансирани – държавни приходи и местни приходи. Общо разходите в тази функция са за 7 милиона и 88 хиляди. За домашен социален патронаж разходите през 2024 са 650 хиляди, за клубовите на пенсионера 189, Център за обществена подкрепа 189, програми за временна заетост 493, други програми за осигуряване на заетост 46 хиляди, дом за стари хора 860 хиляди, дневен център за лица с увреждане 278 хиляди, защитени жилища 210 хиляди, асистентска подкрепа 609 хиляди, асистенти за лична помощ 3 милиона 513. Други служби и дейности по социалното осигуряване и подпомагане и заетост 47 089 лева. Функция жилищно строителство, БКС и опазване на околната среда. Тази функция е изцяло отговорност на общината. Основната част от разходите са предназначени за поддържане и изграждане на техническата инфраструктура и предоставяне на публични услуги на населението, свързани с дейностите по опазване на чистотата, осветление, озеленяване и други дейности от обществен интерес. През 1924 година извършените разходи в тази функция са за 7 милиона 922 хиляди 96 лева, от които 1 милион 679 798 лева са капиталови разходи и 1 милион 124 хиляди 122 лева текущи ремонт на инфраструктурни обекти. В дейност ВиК са изразходени 113 хиляди. За дейност осветление на улици 364 хиляди. В дейност изграждане, ремонт и поддържане на уличната мрежа 2 милиона 176, от които 1 милион 11 хиляди са за текущи ремонти и 1 милион 150 за капиталови разходи. В дейност други дейности по жилищно строителство разходът е за 703 хиляди, от които 285 хиляди са капиталови и 88 хиляди текущи ремонти. В дейност озеленяване 670 хиляди 173 лева, от които 300 хиляди за осигуряване финансирането на заетите работници в тази дейност и 207 хиляди капиталови разходи. Дейност чистота. Разходите в тази дейност са в размер на 3 милиона 864 хиляди 169 лева, в това число заплати и осигурителни плащания за 910 хиляди 570 лева и издръжка 2 милиона 953 599, от която за сметосъбиране 1 милион 989, за сепариране 648 хиляди, мониторинг
6940, депонирани 142 000, съдове за смет 148 000, почистване на нерегламентирани сметища 15 444 лева. В дейност други дейности по опазване на околната среда се отчитат разходите за деретизация на тревните площи. За 2024 година тези разходи са в размер на 29 677 лева. Функция почивно дело, култура и религиозни дейности. Отново и тази функция е със смесено финансиране. Приходи с държавен характер и общински приходи. В дейност почивно дело разхода е 21 000, спорт за всички 21 407. Това са средствата, които се предоставят към училищата за спортни дейности. Спортни бази за спорт за всички 622 000, от които 270 998 лева са субсидиите, които общината предоставя към спортните клубове. Читалищата са получили субсидия в размер на 1 милион 263 000, музея и художествени галерии с регионален характер 573 000, обредни домове и зали. Разхода там е за 314 869 лева, градската библиотека 50 238 лева и други дейности на културата 419 900 лева. Функция икономически дейности и услуги. В тази функция се включва дейностите управление и регулиране на дейностите по пътищата, от които имаме разход 79 000, а разхода е за закупуване на пътни знаци, поддържане на светофарната уредба и пътната маркировка в населените места. В дейност служби и дейности по поддържане, ремонт и изграждане на пътища са отчетени разходи в размер на 610 лева, от които 528 684 лева са текущи ремонти. В дейност други дейности по туризма имаме разходи за 32 848 лева, приюти за бездомни животни 18 674 лева и други дейности по икономиката за 382 256 лева. Капиталовите разходи от бюджетната сметка са в размер на 3 милиона 430 966 лева и от сметката за Европейския съюз са в размер на 794 918 лева. В сферата на образованието са вложени 928 500 лева. За общинската инфраструктура 1 милион 59 770 лева. Това са за основен ремонт на улица Козлодуй, Васил Левски, от Васил Левски до улица Минко Балкански 204 208 лева, проектиране и основен ремонт на улица Илин Пилин, град Нова Загора 891 490 лева, изразходени средства за проектиране и основен ремонт на улица Илин Пилин, улица Славейков, Тодор Мучевски и други за проектиране са 49 159 лева. През 1924 година имаме изградена детска площадка в село Дядово за 54 626 лева. Изготвени са проекти за основни ремонти на читалища село Асеновец, Еленово, Езеро и Баня в размер на 54 342 лева. Както и трансфера, който е предоставен при болницата, 50 000 от него е за капиталов трансфер. Сметките за средства от Европейския съюз. През 1924 година продължават част от проектите, които бяха стартирали и по-рано, като един от тях е Приеми ме, грижа в дома, успех за тех, бъдеще за деца, подпомагане на най-нуждаещите се деца, топъл обяд, укрепване на общинския капацитет. Всички училища работят по училищна STEM среда,
младежка заетост и силен старт. Както вече години наред свършихме, много обичам така да завършвам, когато отчитам отчет за поредна година. Можем да заявим, че Община Нова Загора приключва 24-та година без просрочени задължения. Просрочените вземания са за 267 хиляди, като за голяма част от тях има заведени дела и очакваме да постъпят, но нямаме просрочени задължения към нито един доставчик. Благодаря. Ако ви имате въпроси. Благодаря на госпожа Димитрова. Някой иска ли да вземе думата, нещо да каже относно изпълнението или някакви въпроси имате ли? Не виждам. Благодаря още веднъж на госпожа Димитрова за изчерпателния отчет и с пожелание за същото да върви следващата година.